Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин премиер, аз бях изключително впечатлен от бодрия отчет на правителството за финансовото състояние на страната. То не беше нисък дефицит, то не е преизпълнение на приходите, то не е съкращаване на разходите. Това е някакъв отчет радост за избирателите, които не желаят или просто не могат да погледнат отвъд оптимистичните числа и да видят как всъщност кабинета представя желаното за реално. Зад розовата картинка, която рисувате от кабинета, обаче се крие една доста грозна действителност. И аз днес ще се спра само на един елемент от този огромен провал, към който вие влачите държавата. И то с ускорени темпове. Това е ситуацията с, подчертавам, неизпълнението на плана за възстановяване и устойчивост, по който ние очакваме милиарди. Сега тук за тези, които се кълняхте доскоро, управляващите, 40 закона, нали си го помните този, който си ходи с мантрите и обяснява, 40 закона по ПВУ, иначе ще изпуснем милиардите. Законите ги направи Народното събрание, господа управляващи. Къде са милиардите по ПВУ? Нула, господин управляващ в кавички. Но въпросът към премиера. Непостъпването на едно второ плащане по плана в рамките на бюджета за 2023 година обаче реално показва, че всъщност кабинета не си е свършил работата на време. Вие закъсняхте с подготовката и не реализирахте ключови инвестиции и закономерно България не получи транша на време. Той не е получен и към днешна дата. Изобщо не е ясно, между другото, дали ще го получиме този транш и през пролетта на 2024 година. Или само ще получиме някакво минимално частично плащане. По данни на... господин председател, може ли ми спрете времето, докато тук Петков ангажира? Не, господин Караджов, продължавайте с въпроса. Тега. По данни на Министерството на финансите към края на ноември 2023 година по ПВУ са разплатени едва 196 милиона от общо финансиране от страна на ЕС в размер на 5,69 милиарда евро. Над 11 милиарда лева. Сме похарчили по-малко от 200 милиона. Това и академик може да си го сметне сам, че е 2,7%. Най-голямата срамота в Европейския съюз. Има държави, които приключват с плана за възстановяване и устойчивост. Ние сме на 2,7%. За такъв провал на кабинета във всяко българско школо една учителка щеше да ви пише 2 на релси. И понеже тази песимистична картина, която ви рисувам, тя е реално по фактите, които вие сте изработили или по-точно не сте си мръднали пръста, ви задавам следните конкретни въпроси с една единствена молба, да не ми отговаряте като предишни пъти витиевато и да ме съпонисвате, а ако имате конкретни отговори, кажете, ако не кажете, извинявам се, слаб 2 и си тръгнете. Първо, какви мерки планира кабинетът, за да навакса сериозното изоставане с изпълнението на ПВУ? Първо, второ, трето. Второ, кога ще бъде подадено искане за получаване на третото плащане, тъй като ние сме подали само за второто, което е за за миналата година, а да не говорим за третото и за четвъртото, което е вече за следващата, за тази за 24-та година. Второ, ще бъде ли забавено това трето плащане? Ще бъде ли забавено, защото вие сте поискали вашия кабинет едно допълнително предоговаряне за декарбонизацията на енергийния сектор. И как оценявате и на колко оценявате риска от загуба на средства по плана за възстановяване и устойчивост и въобще как върват преговорите там, господин премиер? Заповядайте, господин премиер, за отговор. Благодаря, господин председател. Благодаря, господин Караджов. Действително са важни въпросите, но все пак нека да подчертаем няколко факта. Когато правителството влезе
в управлението на държавата през месец юни, се оказа, че има редица задачи, по които нищо не беше направено. Част от тях, разбира се, бяха по обективни причини, тъй като ставаше дума за приемане на голям брой изменения в законите, които се изискваха от Плана за възстановяване и устойчивост, и при липса на редовно правителство, при липса на Народно събрание нямаше как да бъдат приети. Всъщност през последните 7 месеца бяха приети изключително интензивно, благодарение на добрата координация между Народното събрание, партиите, които управляват правителство, и самото правителство, изключително голям брой от закони, които са чакани от години. И това именно е предпоставка, за да можем да напреднем с Плана за възстановяване и устойчивост. Факт е, че в момента 90% от тези реформи, които бяха обещани, за да може да се поиска плащането за Плана за възстановяване и устойчивост, за второто плащане, вече са изпълнени. И именно за това такова искане е предоставено. Имаше обаче и едно друго обстоятелство, което също е обективно, и вие го знаете, господин Караджов. Поради по-добро представяне на българската икономика от това, което е очаквано при договарянето на Плана за възстановяване и устойчивост, се оказа, че България трябва да предоговори плана, тъй като бяха намалени средствата, защото по формулата, която е прилагана, се оказа, че България се представя по-добре, съответно трябва да получи по-малко средства от това, което е очаквано. Така че ние имахме забавяне, свързано с процеса на преговори с Европейската комисия, какво точно трябва да бъде намалено като финансиране, оттам да бъдат премахнати някои от мерките, които са залегнали в плана, и това отне време. Трети факт, който добре знаете, оказа се, че през юни няма никакъв напредък по отношение на преговорите, свързани с промяната в енергийната система. Съчетано с, пак ще кажа, високите и дълбоки емоции, свързани с трансформацията, която трябва да се случи в енергийните региони, имаше период, в който ние не можехме да преговаряме с Европейската комисия, докато не изчистим позициите с синдикатите, с парламентарно представените политически сили, така че да знаем, че в преговорите с Европейската комисия ние влизаме с позиция, която можем да защитим и вътрешно в България, в Народното събрание и в съответните региони. Всичко това в момента вече е изпълнено, бих казал. Ние имаме яснота какво е постижимо, какво е възможно по отношение на енергетиката в България. Това е оформено в стратегията, която вече е готова в вариант, който е в режим на обществено обсъждане. Предстоят още 1 или 2 решения, след което ще приключи процеса, свързан с подаване на окончателното искане за второ плащане, което между другото започна още миналата година. Когато бъде направено второто плащане, и аз ви уверявам, че това ще стане до пролета, готов съм да се обзаложим, да се хванем на бас, ако искате, тогава ще обсъждаме и въпроса кога точно ще бъде изпратено третото плащане, защото очевидно, че третото трябва да се изпрати след второто. Благодаря ви, господин премиер. Заповядайте за реплика, господин Караджов. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин премиер, доколкото чух от вас, ви е виновно предишното правителство. И това е доста жалко, защото всеки слаб премиер така се оправдава с предишните преди него. Не ви е виновно предишното правителство, защото всичко си беше подготвено. И не само, че беше подготвено, а вие през месец май включихте първия транш, че ще бъде изпълнен през октомври месец, ще бъде разплатен, и в актуализацията на тази годишния бюджет, който гласувахме през юни или през юли, не мога да си спомня, тази цифра от 1,5 милиарда лева стоеше. Благодарение на гениалния факир на финансите, който вие в правителството. Това нещо не се изпълни. Това провал ли е, господин премиер? Провал е. Аз сега да ви кажа и другото, което не се изпълни.
Били сте си реализирали тук всичките закони в Народното събрание. Да, хората работиха тук и си реализираха. Вие що не работихте? Вашето правителство защо не работи? Защото нито реформите сте изпълнили до край. И това сега ще ви стане ясно тепърва, когато получите отговор от Европейската комисия, нито така наречените ключови инвестиции. Докъде сте с инвестициите в транспорта? Докъде сте с инвестициите с останалите крупни обществени поръчки, които анулирахте, след това спирахте, след това тръгнаха, за да отидете сега, повечето от тях на директни договаряния. На директни договаряния. Нямаше да правите директни договаряния, бе, колеги. Нали бехте големи антикорупционери? А сега си... Второ, трето, което казвате, енергийната декарбонизация. Истинската причина не е, че България толкова си е дигнала икономическите показатели, колкото че трябва да се предоговори енергийната декарбонизация. И аз ви попитах просто от загриженост като премиер да ми кажете, вие как изчислявате риска България да загуби плащания тази година, заради това, че няма да се довършат преговорите по предоговаряне на плана за възстановяване и развитие, и тогава да не получиме и второто плащане от миналата година, и третото, което ще участваме за тази година, а за 24-та, четвърто и пето изобщо няма да ги видиме. Колко ще загубиме заради вашия кабинет? 5 милиарда и 340 милиона лева, колеги. Благодаря ви.